Ей, сега, нали видя Йовко Тихов колко голям гангстер е в чата и какъв файтер е? Видя ли го? Ще пусна клиповете сега да видиш. Сега слушай внимателно. Йовко Тихов иска да се бие в зала, защото е гей и го е страх с голи ръце да не го отрепя. Нормално, може и да го притрепя. Тей, защото с голи ръце удара много генгста става, кокалчета с кули фърчат, бум-бам, чупи с кули, черноморските кули, генгста шит. Така, той е жена, това се знае оригинално вече, да знаеш, от целия андерграунд, курвите и Тодо Елмундо. Да, гледай си пътаманяк, изтъркай си това, имаш си пръскачка, да, не прави път на никой, ти си в лявата лента, няма за какво. Камиона е пред теб, маняк, дай вляво. Тъй, наблюдай пътя и какво правиш в андерграунда, да не прави грешки в този мръсен Коза Ностра, Ребус. Давай, така, цъкай дълги, след като изпревариш, не заслепявай този шофьор, хората се отрепаха, хендъл му бизнес. Така, продължаваме напред, сега слушаш ме внимателно. Ринг. Този иска да се бие на ринг. Добре. Още веднъж Ахил ще бъде великодушен. Копеле, искаш да се биеш на ринг. Мислиш си, че си файтер и съм бист. Добре. Искаш с The Twins. Добре. Близнаците, ако искате да се биете, аз съм батко, изваш се бия, да знаеш. Ще въпребия всичките маняки. Сега слушай. Бифовите са до край с курвите с андерграунда и с полицията. Слушай ме внимателно, братанче. У меня задная предавка нет, я вор закона. Ты знаешь, я Саша Белый. Только вперед, братан. Давай сейчас. Слушай сега, аз съм по домашен арест. Ако искаш ела са пием горе вкъщи, ако искаш някой да се мръщи, слушай сега, свършваме ареста, страхливо Копеленце. Ела майка че иба в Бургас, Варна, София, където и да бъдеш, аз съм с всички тежки файтери във всеки един град държавата и Тодо Елмундо. Сой е локо булгаро ми амор. Майка че иба Марикон. Слушай сега, в момента, в който махнат гривната ми и може легално, прецъкай му на този педал да не даде вляво. Един, два, да, чао. Той знае. Тъй, ich liebe dich Deutschland, Audi Gang. Сега, в момента, в който стане мярката подписка, този го е бил газа, то знаеш ли? Карай, бил майката, гледай само направо. Только вперед, давай. Соло ректо. Слушай сега, Йовко Тихов путката. В момента, в който стане подписка, слагам ММА-ките, идвам anytime, anywhere, където и да си. Натикан, пиян, не спал, ебал, изпразнен, трансформиран. Когато кажеш, с който и да си, 500 човека да си, сам ще дойда маняк. Мен не ме ебе. Много съм генгста, дай да заминаваме. Ще дойда, обаче още един път опиташ ли се да играеш мръсно, вие като го ще да знаеш. Казвам ти го да го знаеш, с пластмасовия пистолет ще дойда, ще ме претрепя с капси. Да, ich liebe dich, Deutschland. Те ме разоръжиха, взеха ми жилетката. Моят се изпразнят ме проветка на майки. Те, псовни масово, али брат е много ми е вулгарен този човек. Дай газа, брат! Цъкай му къси дълги на това копеле. Кара с 80 на магистрала, той е опасен за движението. Къси дълги, той няма стоп, този е гуш. Тей, какво каза? Едно благодаря. На кой да благодаря, бе? Благодарил съм на тези, които са били с мен, Боян Малашев, то Соня и на всички, които са били пред съда. Благодаря им от сърце. Аз съм с тях и те са с мен. Организация for Life. На другите, които си гледат си бъркат газа от дивана, какво да им благодаря? Благодаря им за хубавите коментари, благодаря им, че ме гледат. Но оттам нататък, какво да им благодаря? Ти като лежа в затвора, смен ли си? Като съм сам на където и съм с циганите, смен ли си? И би си майката, маняк. Слушай, бе, ако искаш гледай, ако искаш не гледай, ако искаш се изпращай, с плащай. Сега казвам ти, в момента, в който стане подписка, избираме ринг и излагаме ръкавици. Йовко Тихов има много яки цици. Да, избираме ринг. Team Luda Wear Concept Store ми е обиден. Брат, като се обиждаш, нали, 2-метров викинг, ти се обиждаш, няма повече да търся, да знаеш. Добре, уж Team Luda Wear, бяхме заедно, това и накрая какво? Един бой не ми уреди в андерграунда. Извинявам се много, ама, нали. Али, брате, чувствай се, продай си тениски, аз си продавам моите. Тъй, щяхме да правим колаборация, няма да правим. Убихва от реклама Team Luda, 2 евра за дрехи и бил майката на тениски да ми подари. Само ни чорапи. Ще ме извиняваш, бат Любо, ама... Кой ти кажа? Не става, брат, разбереш, да. Бойща, арести, Team Luda Wear на снимката Пабло Ескобар и хлибите Deutschland, Team Luda. Няма проблеми. Хората ги 30 евра за реклама. Няма проблеми. Приключихме с дрехите и
с това това. Нали, не се сърди, ама това е гаден факт, се казвам ти. Да, вече ще нося само моите дрехи, те излизат след 2 дни, Delta Uno Wear.com и Liebig Deutschland Scario Gangsta Shit. Това е. Това е положението, нали, който иска да се сърди, който иска да се мръщи, това е гаден факт и истината. Аз, когато казах, го извърших, никой не ми такова. Стига се пише. Маняк първа почват боищата, тежки боища. Преди да навърша 40, ще има хайлайтс на Саймън Джи, ще ги причукам всичките маняк, без да съм влизал в залата. Тежък мърсен Street Fighter. Аз съм Sub-Zero, аз съм Sub-Zero, аз съм Reptile. Mortal Kombat, bitch! Ще ги избия до крак. Слушай, маняк. Много искам да се бият, знаеш. В момента, в който такова слагам ръкавиците, това копеле ще разбере какво е да си мърсен файтър. Брат, карай, коса не имаш, бе, брат, кьорав ли си? На 20 години си го правиш, бе. Какво ти има? Гледаш, бе, брат, на дълги си кристални фарове. На магистрала си жив човек няма. Маняк, да тика ли си? Добре, бе, карай. Го смееш, брат. Еми, пътя, брат, това е камион, не гледай страни, там няма коли. Да? Не, няма. За тебе. Кой е за тебе? Искаш ли да спре да е там? Кой е този? Карай си вляво, той няма права. Пресвятка ли ти някой? Това копеле и кой бил газа? Той нарушава правилата за движение по пътя, аз съм катъче. Ще ги избе. Да, прокурори и съдии, моля ви се, колегата е коректен, пътувам 20 км до вкъщи, прибирам се, телефона и лягам да спа. Чакам полицаите tomorrow in the morning, маняна се левантас и то да биен. Това е. Или подрав за Сашо най-бързия KTM. Сашо, изговори го, но не си платил. Няма да има безплатна реклама. Това видео спира и плаща в Patreon. Patreon! Плащай ми както плаща на Цанов. Ти плаща на гей, плаща и на едно хетеро. Сега ще шибам ги генгста. Генгбенгър, маняк. Това е.